В началото на месец октомври стартира събарянето на сградите на бившата тютюнева промишленост в Кърджали. За броени дни една от постройките бе премахната. Към момента обаче дейностите са спрени. По проект на този терен са заложени 30 000 квадрата разгърната застроена площ, върху която ще бъдат издигнати няколко секции до 9 етажа. За много кърджалийци тези складове навяват спомени и са символ на тютюневото минало на града и региона. Като фаните Кърджали, Ардино, Джебел, Крумовград и Валовград, това всичко беше към Кърджали. Имаше към 2500 работници. Боли ли ви като гледате какво се случва? Боли ме, боли ме, защото знам майка ми тук пенсия взема. Беше толкова хубаво, майка ми 36-та година януари месец е дошла в Кърджали и е почнала тук работа, докато се пенсионира. Всяко начало обаче има и своя край, ако събарянето бъде възобновено за няколко седмици в сърцето на града, емблематичните, но порутени и опасни вече сгради ще останат в историята.